За това, че да отидеме. Пушка! Тук! Я, тук! Щом ме боли, значи съм жив. Как изкарах тази зима? Ей, кола. Пушинка. Кире, спи. Рано още. Абе, какво ще тази консерва? Ще се зарежат песовете с тия. Спи рано още в 8 години. Бухал е едва. Ти от 5 ли ще? А? Ти от 5 ли ще? Кое? Ще си рисува. От 5 ли и тук ще седиш? Да, тук отпред после хора за вестник да взема. Тя ще отида там. Аз ще отида. Не бе, леги си бе. Не ми пречи. Не бе, там ще отида да легна. Ходи. По-добре. Добре. Значи това. Легни. В момента ни снимат. Да не снимам. Не. Става за холивудски идиот. Холивудска звезда. Значи и това бе. Кое? Ох, Киро! Нищо. Не. Това ми Не. Аз си изпотих от студ. Пъти не знам. Го дам това на гълъбите. Не, това ще го едем. А то тупан ще го взимаме ли с нас? Приятелният Иванчо. Абе, това да не е фърли топа. Жив ли си, бе? Кирчо. А това? Жив е, мърда, май. Не знам, Кичо, здравей. Здрасти. Как си, първо да попитам? Мерси, благодаря съм, добре съм, като вчера. И вчера бех така, все едно и също. Ема виждам тук китарата си извадил. Извадил съм, просто искам да се опитам да я направя. Какво трябва да й правиш? И да тегна ключовете, струи да сменям. То много свърне и
Ма ти доста парчета знаеш на практика. Ами свира от дете. Да, среща... От дете свира. Всичко мога. И опера мога да свира. Сериозно? Не, усмихнато. Игрувам се. Да. Ей, Джо! Открема моето колело. На. Ей, Джо! На. Това е нещо друго. Книгите ги събирам, вземам ги на консигнация. Да. Обикновено, обаче по някой път тези книги не ми трябва да ми освободиш мазето, иска си слага турши и компоти. Да. Викам, бе, я ги дай. Той тръгнал да ги изхвърля, бе. Той не знае какво изхвърля. Да, правилно. А колко са по-старите? По-ценни. По-ценни да има си норматична стойност. Ще върни някоя книга и хората търсят много. Да. Особено най-търсените сега в момента. Първо приказки. Да. Второ, търсят отнесени от вихъра на Магрет Мичел. Хотел. Да, знам. Знам и книгата и филма. Да, търсят на параграф 22. Тя е много Има хубава ги. книга. Замъка на Шапкаря. Да. Търсят и на то на Джеймс Клавец Шугун, Да. търговска къща, Тайпан, събитията за Китай. Аз ги знам, ама. Да. Търсят на... Чел ли си ги? Аз ли? Аз ги знам на Исус. Така ли? Чел съм Граф Монте Кристо, Много хубава книга. 7 пъти съм я чел и има и трета част. Казва се Африка, но той е тенен роман. Това са приказки. Що не минеш утре, ще я намеря. Това път толкова търсих. Чакай, виж от това. Тя е една голема енциклопедия, но не знам къде. Ако искаш, мини утре ще я намеря. Добре, още. Да, Няма тук. Добре. защото тя е една такава. Добре. За всички художници, с кой кога е роден, кой. Тук е. Път тук мисля такова, че после не мога да затворя. Да. Ще я намеря. Защото имам поне още 5 куфари, не знам. Аз си жив и здрав, пием едно кафе. Това е пълна психопатия, миличък. Не Никой не знам може какво. да снима без твое съгласие. Някой да ти е казал, че не съм съгласен. Да си ме чува. Тая глава не ти е за украшения сам. Какво става въпрос? Ами, питайте. Ти си много любопитна, а това не е хубаво. Той ти казах къде живеем. Ти... Къде живеем? На Луната. Добре да не живееш в центъра на София с кучета. И кой ме на кучета? И ще им нема на кучета. Кажи къде живееш. Това на гости ли ще видиш? За мен ще бъде един малък празник, ако ми дойдеш на гости. Почти цяла манифестация. Да. Искаш ли да ти купя нещо за теб и за кучета? Не, благодаря ти. Един мъж трябва да се грижи за една жена, не обратно. Искаш ли да ти купя нещо? Ей, тук е на ъгъла има. Ох, Стара. каква? Стара има тук на ъгъла. Не иска. Хлебани черници и после по-надолу. Какво ги купи, каквото искаш?
Значи, знаеш какво е най-лошо? Като търсиш нещо, не мога да намериш. А много се взе да ги прегледам, сега не ми се занимавам. Трябва да купим струни за китарата. Бати, как се изложих днес? Пълни глупости. Един професионалист... Аз съм трезво. Ами... Ниски трезен. Мене и на сън ми се пие по някой път. Знаеш какво? Утре аз тук имам някакви струни, ма те са стари. Не ставаше хоме. Тук на този магазин горе на прага има един магазин, има струни. 20 кинта струва един комплект, ще да вземеш. Ти днеска така си изложиш. Щом кучетата не вият, значи той е жив. Ако се развият, значи не е жив. Не, щом не виете, не. Станеш артистка. Холивудска звезда. Ще спечелиш 15 номинации и не знам колко. Оскара. Майка се фирма. Ще няма тръгна. Ех, мам, това, айде. Айде. Пушка! Айде. Не лай, тя се развай. Браво, бе, ще ми върви като по вода. Айде, говеда. Ох, леле, как ме боли. Така се лега, кокрите ме боли. Ох. Иде ми да легнем и да не станем. Мухите.